Справедливостта в днешно време трябва да бъде защитена. По мое мнение, човекът, който е бил нападнат в имота си и се е защитил, би трябвало да не стои 3 дена в затвора. Не в затвора, но в ареста. Би трябвало закона да е на негова страна. Не може закона да е на страната на тези, които ни грабят, тези, които насилствено влизат в имотите ни. Всеки би постъпил така по този начин. Ако някой влезе, не знам защо в закона го има това, самоотбраната да подлежи на подсъда. Смятам, че докторът е постъпил мъжки, справедливо и законосъобразно. Затова го подкрепям. Тук съм, за да подкрепя доктора, понеже той е в пълното си право да защити себе си и семейството си, докато е в дома си. Дома е неприкосновен и никой не може да те обезпокоява в него, още повече да влиза с взлом, да те напада и така нататък.